Савойската династия води началото си от далечния XI век. Тя носи името на легендарната област Савоя, която през вековете се превръща в исторически, военен и културен център на Италия. Основоположник на великата династия е могъщият и справедлив владетел Умберто Бианкамано, наричан от поданиците Белоръкия. Наследниците на престола му са храбри и просветени мъже, доказват се като истински пълководци, меценати на изкуството, благочестиви управници и мъдри дипломати. Сред тях има светци и блаженни, просияли в лоното на църквата. Мисията на живота им е да обединят всички италиански държави под Савойския скиптър. Най-голяма заслуга за това има основателят на съвременна Италия Виктор Емануил II, наричан Падре дела Патрия. Той се обгражда с дълновидни съветници, оставили трайна диря в световната история. Виктор Емануил извършва мащабни икономически и политически реформи, поставя началото на индустриализацията, строи железопътни линии и пътища и унищожава останките на феодализма. Проявява се и като талантлив пълководец. Вдъхновена от историята на Савойската династия, през 1903 година холандската компания Уто Нидерланд започва производството на серия спиртни напитки под марката Савой в Холандия. През годините линията включва висококачествена водка, джин, уиски, ром и други. Савой се превръща в символ на благородство, традиция и аристократизъм и завоюва множество почитатели на Стария континент. През 1993 година водка Савой стъпва за пръв път на българския пазар и става символ на високо качество и класа. През годините у нас идват и други представители на голямото семейство на Савой. Уиски Савой покорява потребителите с автентичния си вкус. Джин Савой е запазената марка на лятото, а текилата, белия и тъмен ром на бранда са едни от най-предпочитаните продукти в своя клас.